Едно много хубаво видео на една лятна песен по моя музика. Намираме се на прекрасна локация. Ще бъде много интересно, много забавно. Така че надявам се тази песен да ви харесва и да ви създава доста лятно настроение по Фентри. Нещо, това ходиш, нали? Аз те следя. Въпросът е, като стигнеш до него, как ще му изиграеш кокетно да му подадеш под носа? А сега целият от носа трябва. Искаш ли да отидеш от другата страна и леко да притекнеш така до него? Така, от тук? Да, и там, так, лекичко приклякаш. А, ето, точно с такава спивка ти е травало, ми го правиш. Така, нека да те видя на камера. Чакай. Не, стига там, че ще видя колегата, там си даже си много. Искаш ли да посядам да взимам чашата, или? Това ще е вече на втори кадър. Върни се още назад, аз ще проследя, спокойно. Така, готово, е там си топ. Дълги фокус. Топличко днеска времето, но стараем се да работим бързо и приятно. Да. Достатъчно вече да танцуваме. Ето ти жена и ето ти песен, хайде ставаме. Стана ли часа да спрем да го мислим, утре как ще е? Щастието казва триело мисли да започваме. Може и да стане малко горещо, я се съвлечи. Нагоре чашите, тук ще си само нашите. Песен и живота, нота по нота, и звучи така. Звънят ни чашите, нека ни звънят и бившите. Всички ни обичат и ни искат, иска ни нощта. Добре дошла!
кажа само няколко думи за няколко хора, които са ми много важни за този музикален проект. Искам да благодаря на Пламен Велинов за прекрасния аранжимент, който направи. Музиката е моя и текста се дължи на голямото майсторство, бих казал, на Росен Димитров. И не на последно място ще видите в клипа едни прекрасни хора, които ще танцуват, ще се забавляват. И те не са случайни, а са едни много близки приятели, за които им благодаря много.